Wollen wir mal die IWA, deine Story auch mal ein bisschen erklären? Ich finde es wichtig, dass du auch die IWA kennenlernst, warum die IWA auch so motiviert ist, weil die IWA ist jetzt auch in der 21%, sogar ein bisschen mehr, schon Teamleiter-Qualifikation. Und du sprichst nicht gut Deutsch, aber hast deinen Erfolg jetzt in Deutschland aufgebaut, ne? Значи, аз ще преведа това, което каза. Той иска да разкаже и моята история, аз как започнах и в момента съм постигнала едно такова ниво, над 21%, даже и повече. И по този начин обясня също и за себе си. Yeah. Значи, ще започна за себе си да разкажа. И той иска да каже също, че въпреки, че не мога точно, много добре и перфектно немски да говоря, също съм успяла този успех от 21%, даже и повече. Така, аз, значи, да се представя, аз съм Иваничка Лепольд, живея вече от 10 години тук в Германия, омъжена съм за немец, имам две деца и моя мъж работи в една строителна фирма. Всичко беше супер, всичко беше добре. Значи, по професия аз съм масажистка и козметичка и правя също педикюр. Моя мъж се разболя преди 4 години, получи дискова херния. И по този начин, нашия живот се промени напълно. Смисъл такъв, той беше моята подкрепа, смисъл такъв, той внасяше парите в къщата от нас, така да се каже. И в един момент, когато той се разболя, стана така, че нашия живот напълно се промени. Той не можеше повече да работи. И аз реших да му помогна по този начин, като започна аз да работя и да му помагам, да помагам на нас. И започнах при един кожен лекар да работя, като козметичка и педикюр. И след това се отворих една масажна стая вкъщи, които идват клиенти при мен. Работих в една месарница след обяд 2 часа допълнително. И събота и неделя ходих в един хотел също като масажистка. Значи бях на 4 места. И това беше много стрес за мен, за моето семейство. Другото, което е, моя мъж постоянно взимаше лекарства, обезболяващи. И вие знаете също, че когато човек постоянно взима обезболяващи, винаги има странични действия. При него беше така, че той взимаше тези обезболяващи и получи стомашни проблеми винаги. Имаше проблем. А при мен беше така, че просто психически бях също така, както той каза, в един тунел без светлина. И не знаех как просто да продължа това, защото имам две деца вкъщи, всичко работа, нямах повече време за нищо. И той ме заприказва 2017 в лекарския кабинет, където аз работих. Той беше мой пациент. И заговорим за продуктите на LR, за този бизнес, но просто разменихме се телефонните номера, казах на моя мъж вкъщи, разказах му, той беше много скептичен и една година повече нямах връзка с това, реших да не се занимавам с LR. След една година, той също като пациент се появи пак в нашия праксис. И реших да го заговоря и да попитам за какво точно става въпрос, защото виждах, че финансово на нас не ни беше много добре, също и здравословно. И решихме да направим един термин и да ми обясни целият бизнес и всичко това, как е възможно човек допълнително да печели някакви пари. И аз имах здравословен проблем, аз имах болки във врата и аз имах също мускулно възпаление. Мой личен лекар ми изписа също някакви медикаменти, които трябваше да взимам. И страничните действия бяха, получих камъни в бъбреците. Това е нещо ужасно, защото не го пожелавам на никой това нещо.
И реших да почвам с продуктите на алоэ вера, защото знам, че всичко това е на билкова основа, няма нищо вредно и продуктите помагат. Започнахме аз и моя мъж да изпробваме продуктите и аз усетих след 2 седмици, че просто аз се чувствам по-добре, по-жизнена, с повече сила се чувствам. И моя мъж от продуктите, които той взимаше, нямаше вече толкова болка, болката намаляваше и с времето той почна да намалява таблетките, които взимаше и вече не взима нищо. Значи в момента се работи пак нормално, както преди. И това ме радва най-много, защото нашия живот се промени напълно. Също и финансово, но най-важното е здравето. И човек трябва да се обърне внимание. Also, das kann ich Story erzählen. Ja, ich habe meine Story erzählt. Cool! Also, jetzt habt ihr quasi meine Story erfahren und der Iva ihre Story. Und ihr wisst, ihr beide sind jetzt richtig erfolgreich. Ich bin Präsident und die Iva ist Junior-Teamleiter, verdient mittlerweile ja, 1000 bis 1500 Euro pro Monat, ne? Ja, значи, сега чухте моята история, чухте и нейната история. И, значи, в момента аз, нали, постигнах едно такова ниво от над 21%, това е лидер на група, това означава 16 000 точки, това означава, че печеля по 1250 евро на месец. Jetzt seid ihr bestimmt neugierig und sagt, ja, wie funktioniert das alles? Was ist denn das überhaupt? И може би сте любопитни как това може да се постигне изобщо това всичко това. Das zeigen wir jetzt mal ein bisschen. И сега ще ви покажем. Weil wir haben nämlich eine tolle Präsentation vorbereitet. Защото ние приготвихме една супер презентация. Das ist schon mal meine Kontaktdaten. Това са моите контакти, информация, как може да ни контактирате. Genau, wenn ihr mal wenn ihr Fragen habt, was mich betrifft, könnt ihr da auch mal euch fragen, ne? Ако имате някакви въпроси, можете директно да ме питате. Und das sind die Kontaktdaten quasi von der Iva, sie ja hier, ne? И това са контакти на моите контакти. Ако има някакви въпроси, може да се свържа директно с мен също, няма проблем. Genau.